Началническият състав на всяко районно в страната ще контролира и следи дейностите на своите служители. В това увери началникът на КАТ София Тенчо Тенев. Полицаите ще бъдат следени и от специално подбрани офицери, които да сигнализират в случай на нарушение. Ще има и гласен и негласен контрол на всички служители, които са в повереното ми поделение. Задължително, денонощен негласен контрол ще има. Това, което мога да направя аз като началник на отдела. И ще следя стриктно за изпълнение на поставените задачи. От КАТ категорично подкрепиха и предложението на премиера Бойко Борисов да се поставят камери в специализираните полицейски автомобили. И в Америка, и на други страни си има полицейски камери вътре в автомобилите. Наблюдава се през цялото време това, което прави полицая. За мен е изключително важно това да се случи. Защото ако се случи, няма да имаме никакви проблеми. Работата ще върви, няма да има подкупи, няма да има рушвети и нещата ще вървят нормално. От КАТ бяха категорични, че служителите, които се поддадат на корупционни практики, ще подлежат на много сериозни санкции и дори дисциплинарно уволнение.